Лека по лека се изнизваме от Бухара. Бавничко. Ето сега ни фана светофар. Ето тук. Горе-долу същия нюанс като в Самарканд. И пред нас има реликва, която се движи с останалото движение на Бухара. И ето, че достигнахме Ситорай Мохи Хоса, което в превод означава звезда равна на луната. Това е лятната резиденция на последния емир на Бухара, Сеид Алим хан. Намира се само на около 10 км от центъра на Бухара. И ето влизаме в двореца. Това е първоначално гледката, която се открива. Стрините са навсякъде, няма спасение от тях. И тези розички. Но тук във всеки един музей е пълно с всякакви неща. А Бисер и Радостина отидоха да гледат палуните. Гледай тя как седи и двама се наредили. Тук имаме свалка. Една госпожица, която се прави на недостъпна. И двама души се бяха наредили, но единия се оттегли. Ето влизаме в двореца. Да видим какво е положението. Красиво и по-различно от... Ситорай Мохи Хоса е разкошният лятен дворец на последните бухарски емири. Построен е в началото на 20 век. Той е впечатляващ архитектурен шедьовър, съчетаващ традиционен ориенталски стил с европейски влияния от руския императорски двор. В превод името му означава звезда подобна на луната. Според легендата, емир Мир Сеид Алим хан е кръстил двореца в чест на своята трагично починала любима съпруга Ситора, чиято красота е била сравнявана с лунното сияние. А легендата за локацията гласи: архитектите на емира избрали най-хладното място в околността по древен метод. Оставили заклани овце на няколко различни хълма. Мястото, където месото се развалило последно заради най-ниските температури и прохладния въздух, било избрано за строежа на резиденцията. Залата с порцелана. Да, ето е та, че ние мисля най-добре да си я вземем нея за спомен. Имате всякакъв вид порцелан. Емирът успява да се наслаждава на новия си дворец само 8 години. През 1920 година Червената армия нахлува в Бухара. Емирът бяга в Афганистан, където по-късно умира, губейки зрението си. Работното време е всеки ден от 9 до 18 часа. Чини, които са доста скъпички. И тук господина Чук-Чук е произвел разни неща. Доста си готвин. Айде, ела насам. Ай, размърдай се малко, де. Онзи. Отдалечава се. Ето тук друга част от двореца. Влизаме с разкошните тавани. Тук се съхранява една от най-впечатляващите исторически колекции на традиционни облекла и аксесуари от 19 и началото на 20 век. Елате и двамата тук. Ето и каква е връзката с Русия. Емирът е прекарал младостта си в Санкт-Петербург. Той е бил личен приятел на руския император Николай II. Поради тази причина голяма част от интериора, като каклените печки, кристалните полилеи и огледалата, е поръчана директно от Русия. На строежа дори са помагали руски инженери. Дворецът е заобиколен от просторни сенчести градини, розариуми и басейни, в които свободно се разхождат пауни.
запазвайки аристократичната атмосфера от миналото. Това може би е детска стая, така като гледам. Лампата и още веднъж детското кошче. Нас ли идваш, бе? Верно ли ще дойдеш при нас? Тая женска към тебе идва. Просто нейните видове вече си писнали и тебе си те хареса. Нещо ново иска да пробва. Сега Бисер и Радостина пият сок, но има и капучино, така че и аз ще намажа. А это что? Это гранатовый сок. Это кровь добавляется и печень чищает. Это для сердца. Это уриковый компот, щербет. Знаете, что это абрикос? Белое что? Айран. Айран. Сколько стоит? Это по 10. Один айран. Кому, а? Нет, мой муж. Граната один. Один капучино. Капучино сколько стоит? 20. Радостина, коментирай. Хубаво ли? Много сладко на хубаво. Ето как се прави капучино на улицата. Солен. Сахар будем добавить? Нет, спасибо. Без сахара. Без захара. И така вече пътуваме. Нашата крайна цел е езерото Айдаркол и пустинята Казълкум. Дали сме си сериозен резерв от време, защото не знаем какви ще са пътищата. Имаме да изминем 220 км и това, което взехме като решение е да спираме на по-интересни места, когато Бисер иска да пуши цигара, за да може да се потапяме в местната атмосфера. И първото място, на което решихме да спреме, са крайпътни заведения, две едно до друго до пътя. Крайпътните заведения в Узбекистан, известни като Ошхона или Чайхайна, са ключова част от местната култура. Те предлагат непретенциозна, но изключително вкусна и автентична домашна храна на много ниски цени. Обстановката е семпла и автентична. Често разполагат с открити тераси или вътрешни дворове, където можете да седнете на ниски дървени платформи топчан, послания с килими и традиционни одеяла. Започнали да работят. Мястото е доста приятно. Ето така изглежда отвътре. Ето по този начин изглежда крайпътни заведения. Така, тук ги правят шашлиците. Ето къде се пекат в пълна скорост. Ето това е пещта. Ето така изглеждат отблизо. Пещта, където... Това е Сомса? Ето тук суровите шашлици. Ранчето отвънка. Ето го. Направо е много приятно. Хората седат, хапват си, пиват си. И сега ще достигнем още по-голямата атракция тук. На това място, на което сме спряли, има и дворец. Ето го двореца. Ето сега Бисер ще си пие спрайт мохито. Я го пробвай. Пробвай го да видим. Такъв спрайт мохито в България не е виждал.
Как е? Това е отговор. Ето и няколко думи за най-големия град, който е най-близо до езерото Айдар-Кул, който така или иначе ще се окаже много важен по нашата програма. Той е древен град в Узбекистан, разположен е между планината Нуратау и пустинята Казълкум. Той е ключова и удобна спирка по пътя между Самарканд и Бухара. Населението му е около 30 000 души. Значи, ако си вадиме извода тук от това, пътищата в Узбекистан не са такива. По принцип това е някакво изключение. И не, това не се оказа никакво изключение, просто в този район, условно ще го наречеме района около езерото Айдар-Кул, тук въобще няма никакво движение и съвсем свободно се придвижвахме в радиус от около 250 км. В действителността сме си направо. Пещите, 5 крачки и отново пещ. Вървиме. Камиончетата, които ги карат само луди, т.е. не камиончета, нещо като малки автобусчета. И вървиме и достигаме до едно типично заведение, в което нещо готвят. Ето е така, както си ходиме и на всяка крачка има такава пещ. Виждахме ги и на каручката, качил си я пеща и си я носи с него. Насам се доближаваме до поредната. Явно тук вече е заредена, но ето така изглежда сомсата, вече изпечена. Вървиме си, тук сме спрели Бисер да изпуши една цигара и аз обхождам цялото това пазарче. Следното, което ще заснема. Здравейте! Ето. След малко най-вероятно ще правя чашлик и достигам до пазарчето, където има от хляба и завършвам тук с хляба. И ето вече навлизаме в пределите на пустинята Казълкум, което от тюркски се превежда червен пясък. Тя е 11-та по големина пустиня в света, простираща се на територията на Узбекистан, Казахстан и Туркменистан. Името й идва от специфичният цвят на пясъчните дюни – бархани, които съдържат изветрели палеогенни наслаги. Днес пустинята привлича туристи с възможности за сафарита с джипове, екотуризъм, езда на камили и автентични нощувки под звездите в юртови лагери край Нурата и езерото Айдар-Кул. Езерото Айдар-Кул, към което сме се насочили, е огромен изкуствен водоем в Узбекистан, известен като морето в пустинята, тъй като се намира насред сухата пустиня Казълкум. То е второто по големина езеро в страната след засъхващото Аралско море. То се появява през 1969 г. в резултат на катастрофално пролетно наводнение. Язовирът Шардара в Казахстан прелива и съветските инженери са принудени да изпуснат огромно количество вода в депресията Арнасай. Водоемът се простира на дължина от около 250 км и ширина до 15 км, като заема площ от близо 3000 квадратни метра. На няколко километра от брега, в близост до град Нурата, работят автентични юртови лагери, които предлагат на туристите нощувка в традиционни номадски жилища, вечерни огньове с фолклорна музика и езда на камили до езерото. И ние самите сме се насочили към един такъв. Но, за съжаление, нашата мисия няма да се изпълни. Предстои да ви разкажем защо. Но преди това нека обясниме какво е юрта. Тя е традиционно преносимо жилище с кръгла форма, използвано от номадските народи от хилядолетия. Тя е перфектно адаптирана за суровия климат на степите и пустините. Опитните ноамади могат да сглобят или да разглобят една юрта само за 1 до 2 часа, което улеснява местенето според сезоните. Да. А това е Курт.
е традиционно изключително популярно централно-азиатско мезе, което в Узбекистан се консумира ежедневно, като солена закуска или добавка към бира и чай. Това са малки, твърди и солени топчета, направени от концентрирано и изсушено кисело мляко. Има много интензивен, солено, кисел и плътен млечен вкус. Тъй като е много твърд, той не се дъвче веднага, а се смучи бавно. Местните хора го използват и разтворен във вода, за да си направят освежаваща кисела напитка в горещите дни. Поради липсата на влага, куртът има невероятно дълъг срок на годност. Може да се съхранява с години без хладилник. Това го е направило незаменима храна за древните номади при дългите им преходи из пустинята Казълкум. И сега, преди да достигнем нашия юртов лагер, за където имахме направена резервация, нека ви разкажа какво се случи. Там ни посрещна местен, с който почти не можеше да се разберем каквото и да било. Той не говореше руски или английски. Показа ни нашата юрта и ние останахме в потрес. Нямаше ток, вода, за интернет не бихме могли и да си мечтаем. Да, искахме да усетим атмосферата и затова решихме да дойдем тук. Но всичко ни дойде в повече и най-вече ужасната мърсотия, която се виждаше навсякъде. Мястото се казва Казълкум Night Camp and Family Yurt, за което трябваше да заплатим $96 за една нощувка за тримата с закуска. Изобщо не ви го препоръчваме това място, което ще видите в видеото малко по-нататък. Тъй като имаше време до вечерта, бяхме дошли 2 часа по-рано, решихме да отидем да видим езерото, защото нашата основна цел беше точно то. И докато се разхождахме по брега на езерото, взехме решение, че там повече няма да се върнем. И какво щеше да стане ли? Ще разберете до края на видеото. Ето, че вече в далечината мяркаме езерото Айдаркул. И броени минутки ни делят от нашият юртов лагер. Повече от 200 метра са по следния път, ама... Само едно ще кажа, добре, че направих тези видеа, защото ние повече нямаше да се върнем тук. И ето вече се задава. Ние все още не знаем какво предстои. Пристигаме, а сега ще видим в коя от всичките юрти ще ни настанат. Само ние сме, други няма. Ето още юртички. И ето я нашата юрта, която ни засили към нея, па да видим какво ще става. Ето я юртата. Тук ще спиме до вечера. Еха. Еми, това е положението. Качихме се в колата и леко попарени тръгнахме към езерото. И достигнахме друг юртов комплекс, различен от нашия, на брега на езерото. И баните са си... тук вътре няма бани. Не, няма общи са. Ама къде Да са? има баня, да има какво да се яде, да... Горе би трябвало да има нещо да... И докато се разхождаме, както между тези юртички, така и по брега на езерото, взехме решение, че се качваме на колата и тръгваме към най-близкия град да си търсиме хотел, защото там нямаше и не искахме да останем да спим. Хайде на колата и се отправихме към град Нурата, който беше на около 60 км от тук. Малко със свити сърца, малко неясно, защото не знаехме къде отиваме. Нямахме и резервация.
Не се лутахме много, защото той бързо се появи пред нас след като влязохме в града. Хотел Нурата. Добър ден, дали ще можем да преспиме тук? Разбира се, че ще може. И финала с юртата как завършва? С ето по този начин. 3-звезден хотел в град Нурата, защото там беше ужасно положението. Ще бъдем ето тук тази нощ и утре от тук ще тръгнем за Ташкент. Нямаше друг начин. Ето. Имаше крепост, сергии догоре до крепостта, които вече почти бяха затворили. Имаше джамия, имаше и извор. Следва да опознаеме къде бяхме дошли. След като се настанихме, с Бисер излязохме да се огледаме какво има наоколо. Наоколо имаше доста. Това е комплексът Чашма. В дъното се вижда нашия хотел, а от другата страна, над града, се извисява крепостта Нур от времето на Александър Македонски, която ние решихме да изкачиме. Всичките сергии до нея почти бяха затворили, но това не ни спря. А сега на видеото се вижда и извора, на който е кръстен града. Нурата е град, който е основан като военна крепост от Александър Велики през 327 година преди новата ера, чието руини стоят и днес на хълма над града, в лицето на крепостта. И ето тук сме на крепостта, на най-високото. Да, качихме се до върха на крепостта. Хотел и всичко наоколо. И след като показахме тази прекрасна гледка, е време да отиваме на вечеря. Разположена на хълм, крепостта е служила като ключова отбранителна точка на границата между земеделските оазиси на юг и дивата степ на север. Пазела е пътя към древния Самарканд от нападения на номади. Минаваме покрай петъчната джамия, или както я наричат Чилсотун, което в превод означава 40 колони, които са богато резбовани. И ето, че дойде време за вечеря, където ни посрещнаха супер гостоприемно. Бисер ще яде някаква супа с пелмени. Ето да покажем. Салатка. Я да видим. Покажи как се яде супа. Да видим какво ще каже. Ето, мен ако си да, аз съм чувал да е хубаво. Добре. Домати, картошки, както се казва по-руски, и любимия шашлик с местния хляб, който е тук. Искам да кажа, че ни посрещнаха в този хотел супер гостоприемно. Тук как изглежда хотела от вътрешната страна, рецепцията му. Ето така изглежда. Това е съответно гледката отвънка. И това е тук интериора. Изглежда по ето този начин. Интериора на рецепцията. На стълбите, който води към рецепцията. Ето така. Тук ще бъде закуската. Ето тук на тези масички. Е много обилна, но каквото има, това ще ядем. Ето такива неща. Тук има, какво има я да видим. Има нещо като супа. Ето я, закуската. Бисер си взима нещо сладичко. Ето тук каква маса си харесахме и какво натрупахме. Радостина няма още, но ние с Бисер натрупахме такива неща. Той си е взел сомса, за да я опита. И аз си го взех ето това. И сега, като дойде Радостина, ще кажа да ми вземе другото такова с шоколад, което е, ако не го вземе някой друг. И още малко кадри от мястото, където спахме вече тази сутрин. Ето я крепостта от тази гледна точка. Оказа се, че е на Сашето. Как можах да не се сета. След закуска излязахме и на светло да разгледаме всичко, което ни заобикаля.
И стигнахме до запазената древна подземна водопроводна система Карис за планинска вода, строена по антично време. Разхождайки се, достигнахме и до музейчето на град Нурата. Каза, че имало и музей в Нурата, а иначе положението там е ето такова. Пещта за Сомса. Музиката е надънена яко, но сега... Не, аз ще отида до там да видя какво пуши там. Нещо пуши, може би Сомсата е сложена да се пече. Това пуши. Я да видим, само да надникнеме. Еми, какво ще правят? Нещо ще правят. Здравствуйте! Здравствуйте, как дела? Хорошо. Ето това е ситуацията. Тук нашия човек готви месо. Дано ще се наложи да го оставяме, да видим какво става в музея и да вървиме. Музея. Бисер се назландисва, не иска да влезе, като че ли не знам какво ще загуби толкова. В този музей, в който Бисер се наслаждава, не иска да влезе. Нали, ето такива неща се виждат в него. Ето ги. Някакви работи, които са свързани. Тук само за малко ще се дублирам с човека, за да кажа, че ни разказва за извора. На един цикл 200-250 литров вода вади. А вот излучение. 2004 году излучение было. Поэтому Нурата, это Нур. Нур, да. А, Нур означава извор. Вот, излучение. И, пожалуйста, да, сам. И ето те. Здравейте. Ето така стигнах до тази част на музея. И тук ще спра. Така. Ето го отново нашия хотел и узбекското знаме. И сега се връщам, за да видим как завършва историята с извора Нур, на който е кръстен и града. Името на града произлиза от думата Нур, което означава светлина или лъч, а това е свързано с една местна легенда, която гласи, че преди хилядолетия тук е паднал светещ камък от небето, предполагаем метеорит. И на мястото, където е паднал, е бликнал лечебен извор, именно комплекса Чошма. Ето го и самият извор, който е пълен със свещени пастърви, които не се ловят. Около да видим джамията, която се казва Чешма. И сергиите вече са започнали да отварят. Има взолея и отново бистрата вода. Ето колко риба се е събрало. Ето колко риба. Ало, направо много бистричка вода. Ето тук. И тук билки, яко. Най-различни видове. Чета на сирене. Отново. Ето тук има нещо като парченца вакуумирани. И магазинче за бомбонки. Ето го. И така нататък почват лъколчаците и сергиите. Стигаме до втора, трета и си излизаме. Тук продават някакви неща, които даже и не знам какви са.
Днеска едно клипче на нашото хотелче, дето ни спаси с нощи. Хубавко беше много. Аз съм доволна. Гледката от терасата на нашата тераса на хотела. Това е. Това се вижда. Много приятно място, много ми хареса. И напускаме този хотел, напускаме и град Нурата, защото трябва да се върнем в Ташкент. Което май е общината на Нурата. Него го засних. Хванахте! Маймуно! Хванахте! Чуваш ли? Хванахте! Къде ходиш ти, де? Тръгваме. Напуснахме град Нурата. Имаме да караме 430 км до град Ташкент. От лявата страна на нашия път се намира езерото Айдаркул, но тъй като сме доста далече от него, така и не го видяхме. Но в пустинята и покрай езерото от 430 км имаше 230. И пътят беше ето този, който се вижда на видеото. И както ви казахме, обичаме да спираме на интересни места, когато трябва Бисер да пуши, но тук не можа да се случи, тъй като почти нямаше населени места. Пътя беше ето такъв в продължение на 230 км. И кой е казал, че пътищата в Узбекистан са лоши? Кой? Ето за какво става на въпрос. Няма дупки, няма нищо. След като ви разказахме за нашето премеждие с юртовия лагер, защото ние ударихме гредата, най-вероятно има и много хубави юрти. След като прекарахме една вечер в прекрасното място град Нурата, се отправяме към Ташкент, където ще завърши и нашето пътешествие, наречено Узбекистан. Имаме да си попътуваме още доста до Ташкент. За сега действителността е такава. От серията видеа за Узбекистан ще последва само още едно, което ще бъде последно. Значи аз искам навсякъде, където хода по чужбина, пътищата да изглеждат ето по този начин. Ако има някакво движение, ще го разчистят, понеже аз съм дошла да мога да си се предвижа на спокойствие. Нали, ето такъв път.